да го видим. Мост. Тук са първи някакви начинки на гробници. Обрасли. Градина с камъни. За дете сигурно гроба, тук е по-голям. Тук значи още малко ще има. Ето на входа на римската гробница. Тракийска гробница. В близост още едно. Едно по-особено дърво. Това е третата, която на отиване сме я пропуснали.